Спешни екипи за доставка на храна и медикаменти на възрастни, самотно живеещи или болни казанлъчени започнаха своята работа. Координатор по организиране дейността на спешните екипи е заместник-кмета по социални дейности в община Казанлък Ахмед Мехмед. Първият случай, който беше и по-специфичен за себе си, е, че заявката беше от възрастен мъж, военно-инвалид, и при него трябваше да се отиде първо на адрес, да се вземе рецептурната книжка, оттам да се отиде при личния лекар, да се изпишат лекарствата. Впоследствие, тъй като военно-инвалидите на територията на община Казанлък получават безплатно лекарства само от една аптека, която има договор с здравната каса, и това е аптеката на главната улица. Вземати са лекарствата, тъй като са безплатни, са доставени на заявителя срещу подпис и съответно касова бележка, макар и символични сумите, които са на нея, са предвид, че има и заявка на лекарства, които не са по каса. Чрез социалните медии разбрах, че се набират доброволци, които да помагат на възрастните хора. Аз, както всеки един млад човек, имам баба, имам дядо, затова реших в тези времена, когато не ходя на работа, поне да съм полезен с нещо друго. След като се записах, още на следващия ден госпожа Стоянова лично ме се обади и ме повика в общината, за да получа съответните инструкции как да работим с хората. Първия ден имаше няколко човека, които се бяха записали. С новосформирания екип за първи ден отидохме при първия нуждаещ се, който се оказа 98 годишен мъж, войник, ветеран от войната. Той имаше необходимостта да му бъдат закупени някои лекарства. Ние го свършихме за него и чувството е приятно, просто като видиш благодарността в очите на хората. А каква е реакцията на хората, освен благодарността? Ами хората се радват изключително много на това, че някой им обръща внимание, че някой се грижи за тях. Нали, не е толкова крайната необходимост от някакви продукти, отколкото вниманието за възрастните хора. Те основно на това се радват. Другата услуга, топъл обяд, това е за хора, които са крайно нуждаещи си и се обаждат на социалния патронаж към община Казанлък при директора на предприятието, госпожа Пепа Димитрова. Вече оттам нататък тя има задължението да прецизира как да осигури топла или топли обяд на хората. И другия заявител е за доставка на хранителни продукти. Там вече процедурата, вече смятам, че е изяснена, до толкова доколкото, че приема се обаждането на телефона на община Казанлък, обработва се от служители, след което екипа взима заявката, обажда се на заявителя да уточни точно за какъв вид продукти от първа необходимост става въпрос, при което се предприема покупката от най-близкия съответно магазин до ползвателя срещу фискален бон, посещава се на адрес заявителя, предоставя му се фискалния бон, запознава се с цените, на които са осигурени продуктите, предоставят му се продуктите, съответно на фискалния бон, след като предаде средствата на представителя на общинска администрация, на фискалния бон се разписва с три имена, че е получил заявените от него продукти. Всеки нуждаещ се от храна и медикаменти възрастен, самотно живеещ или болен казанлъченин може да се обажда на горещия телефон 07 00 456. Заявки се приемат 24 часа в денонощието. Обаждането на горещия телефон е безплатно.